Добър вечер! Вие сте с централната емисия новини на Евронюс България. Аз съм Тоня Стоянович. Започваме с акцентите от деня. Продължава борбата с огнената стихия в страната. Стотици пожарникари и военни гасят пламъците на Беклемето и Воден. Алпинисти и хеликоптери участват в потушаването на огъня. Изключително труден, дори смело мога да кажа, че недостъпен район по никакъв начин. Президентът призова за бърза реакция на институциите и заяви, че сега е време за действие, а не за анализи и доклади. Българинът цял живот гради дом. И загубата на този дом е истинска трагедия. Доналд Тръмп е обещал на Зеленски да сложи край на войната, ако спечели изборите в Съединените американски щати. Продължава борбата с огнената стихия в различни части от страната. Ситуацията с пожара на Беклемето е много сложна в резервата Стенето, който е трудно достъпен. Има няколко огнища. Над 100 пожарникари и 60 военни гасят пожара край село Воден. Критичната точка е между селата Странджа и Крайново. Властта днес отиде в засегнатите райони. Над 100 пожарникари и 60 военни гасят пожара край село Воден. Критичната точка е между селата Странджа и Крайново. Във Воден горяха 35 къщи, 15 от които са напълно унищожени. По предварителни данни, площа на пожара около населеното място е 72 000 декара. Цяла нощ са изграждани просеки, за да не се възобновят огнищата, защото теренът е много тежък, заяви кметът на община Болярово Христо Христов. Изключително тежка. В момента е локализиран с оставащи огнища. Първото и много важно според мен беше да има една добра синхронизация в действията на всички институции. И да се знае, че само една институция управлява. Тоест това са пожарникарите, които трябва да управляват целият този процес. Комуникацията между институциите за навременно овладяване на ситуацията. Имаше в това направление доста пропуски и слабости. Във Воден дойде и държавният глава. И призова за действия, защото по думите му време за доклади и анализи има. Българинът цял живот гради дом. И загубата на този дом е истинска трагедия. Аз напълно разбирам дълбоката мъка и фрустрацията на тези хора. И именно сега ние трябва да покажем и съпричастност, и помощ. Радев ще предложи на Министерството на вътрешните работи част от фургоните за временно настаняване от бежанските центрове в Любимец и Елхово да бъдат доставени за нуждите на пострадалите от пожарите хора. Очаквам част от тези фургони да бъдат преотстъпени, да бъдат доставени там, където има нужда. Другата гореща точка в страната днес е Беклемето. Ситуацията с пожара там е много сложна, защото става дума за резерват, който е много трудно достъпен, а там огнищата са няколко. Ще трябва да се ползват кадри с алпийска подготовка, казва служебният министър-председател Димитър Главчев, който заедно с министъра на вътрешните работи Калин Стоянов посети пожара. Те са едни скали, които започват тук от Карнаре. Няма път отдолу, не може да се достъпи до там, където са огнищата. Каквато и техника да имаме, с колкото и хора да разполагаме, е невъзможно да се доближим до мястото на огнищата. В момента там работят два от хеликоптерите, тези, които са на Министерство на отбраната. Тук са другите два на колегите от Чехия. Според Бойко Борисов, тежката пожароопасна обстановка трябва да се заложи на превенцията и на наказанията за хората, които със своята небрежност причиняват пожари. И няма държава, която да може да се справи с човешката глупост. С самолети с термокамери може да се прави ранно засичане на пожари в цялата страна, смятат за председателят на Продължаваме промяната Кирил Петков и председателят на парламентарната група Николай Денков. Петков и Денков прелетяха на цело Воден. Само с 8 малки самолетчета, като този, който летяхме, оборудвани с термокамери, може да има много по-ранно идентифициране на пожари. Да се оборудват наличните военни вертолети, така че да могат да изпълняват и такива мисии. Оказва се, че от наличните 4 само 2 са оборудвани. А президентът Румен Радев призова ситуацията с пожарите в страната да не се политизира. С политическите бедствия ще се занимаем на по-късен етап. И държавният глава и представителите на изпълнителната власт поздравиха пожарникарите, които са на терен във всички горещи точки на страната, за професионализма и смелостта им.
Патриарх Даниил отправи молитва за дъжд и да спрат пожарите, опустошаващи страната. Той отслужи тържествена литургия за празника на свети пророк Илия в Дървенишкия манастир, който днес чества храмов празник. След светата литургия в двора на светата обител беше отслужен водосвет и прочетена молитва към свети пророк Илия. Въпреки че държавният глава призова първо да се справим с природните кризи, а след това с политическите, горещата тема – поредни избори или редовен кабинет – беше коментирана и днес. Президентът потвърди, че ще връчи втория мандат на Продължаваме промяната Демократична България в понеделник. Таня Байрактарова проследи политическите коментари. Добър ден! Днес лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви в Пловдив, че тези избори трябва да бъдат последни за следващите години. Той се обърна към политиците от другите партии да не преминават червената линия на езика. Има ли шанс за правителство с третия мандат или отиваме на избори? Прогнозите на политиците в следващия репортаж. За ГЕРБ тези избори трябва да бъдат последни за следващите години. Повече компромиси не бива да се правят с народа, с обществото и политическата система. Това каза лидерът на партията Бойко Борисов в Пловдив. Много ясно. Нашия път е вдясно. Нищо в дясно повече от нас не може да има. Консервативно, християнско. Това, което са традициите на ГЕРБ. Плюс строителство, дигитализация, върховенство на закона. Според депутата от ГЕРБ СДС и лидер на СДС Румен Христов, не е възможно да се състави правителство с третия мандат. Според Христов, когато политиците не могат да постигнат съгласие в парламента, по-добре е да поискат избирателите да ги подредят отново. Ако изварите 68-те депутата на ГЕРБ СДС, остават 172-ма. Ами нека да се намерят мнозинство и да направят правителство. Трябва да им 121. Имат голям резерв, има много на брой независими депутати. 39 дори вече, мое че станаха, горе-долу, колкото и втората по големина група в парламента. Така че няма проблем да седнат, да преговарят, да си сложат приоритетите и ако намерят допирни точки, да направят правителство. Няма как да има правителство с третия мандат. В това е убеден лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Дали ситуацията ще бъде по-различна след нови избори, зависи от избирателната активност, категоричен е той. Шестима депутати от бившето величие, които останаха верни на идеолога на така нареченото величие Вили Михайлов, казаха, че няма да подкрепят кабинет нито с втория, нито с третия мандат. Те изчакаха да стане ясно, между другото, дали втория мандат ще отиде в ППДБ или в ДПС, като видяха, че ДПС няма да е втора сила. Казаха, че няма да подкрепят втория мандат и след това казаха, че няма да подкрепят третия мандат. В момента партиите и депутатите, да кажем, които са заявили ясно и категорично, че няма да участват в управление с ГЕРБ и ДПС, до преди няколко дни бяха 125. Без тези 6 стават 119. По думите на Габриел Вълков, председател на Младежкото обединение в БСП, широк ляв фронт може да бъде алтернатива на политическата криза. Той уточни, че се надява президента да даде третият мандат на социалистите. Виждаме, че 7 пъти поред явно няма как да състави правителство. Виждаме, че отиваме от избори в избори. Виждаме, ГЕРБ спечелиха изборите, не могат да стават правителство. ДПС бяха втори, разпаднаха се. Влезна нова партия Величие и те се разпаднаха. Тоест в момента има много тежки трусове в политическата система и единствено един голям ляв фронт може да бъде алтернатива. По думите на Габриел Вълков, ГЕРБ управлява държавата през Главчев и това е причината да искат нови избори. Според експерти, дали ще бъде по-различна ситуацията след изборите, зависи от избирателната активност. Те призовават да използваме конституционното си право на вот, а днес президентът заяви, че няма да говори за третия мандат, преди да официално да е приключила процедурата по втория, като се аргументира, че ситуацията е динамична. Информация на Таня Байрактарова, благодаря ти. Младежкото ДПС декларира днес безпрецедентната си подкрепа за почетния председател на партията Ахмед Доган. Близо 4 часа продължи националната среща в Бургас. Председателят на организацията Ибрахим Зайнедов подчерта, че кризата в ДПС ще се реши по начина посочен от Доган в неговото писмо. На срещата присъстваха съпредседателят на партията Джевдет Чакъров, евродепутатът Илхан Кючук, както и част от изключените от парламентарната група депутати. Младежите призоваха своите колеги от цялата страна да спрат да си затварят очите и да се освободят от страха. Участниците в срещата отидоха на среща с Ахмед Доган в Росенец. След това те заявиха, че изходът е ДПС без Пеевски.
Младежкото ДПС декларира днес безпрецедентната си подкрепа за почетния председател на партията Ахмед Доган. Близо 4 часа продължи националната среща в Бургас. Председателят на организацията Ибрим Зайнетов подчерта, че кризата в ДПС ще се реши по начина, посочен от Доган в неговото писмо. На срещата присъстваха съпредседателят на партията Джевдет Чакъров, евродепутатът Илхан Кичук, както и част от изключените от парламентарната група депутати. Разговаряхме за целостта на партията под лидерството, разбира се, на единствения лидер на ДПС, почетния председател доктор Ахмед Доган. В младежка организация никога е нямало две теми. За нас лидера на партията е доктор Ахмед Доган. Никога е нямало съмнение каква позиция да заемаме, защото такава тема не съществува в младежката организация. Доктор Ахмед Доган каза как ще се решат проблемите в партията с неговото интервю. Той посочи стъпките и с неговото обръщение. Извинявайте. За фалшиви мейли, изпратени от името на Националната здравноосигурителна каса, предупредиха от институцията. Оттам посочиха, че тези пиратски съобщения може да крият риск от кибератаки. От здравната каса предупреждават, че те ни изпращат по електронна поща информация, свързана с здравноосигурителния статус на граждани, информация за дължими суми и други персонални данни. От касата припомнят, че при получаване на подобен тип писма с съмнително съдържание, гражданите могат да подават сигнали до институцията, както и да сигнализират компетентните органи за киберпрестъпления. Русия извършила въздушен удар срещу украинския град Николаев. Вследствие на нападението най-малко 3 са загинали, а други поне 15 са ранени. Сред жертвите и дете. По-рано президентът на страната Владимир Зеленски е провел телефонен разговор с кандидата на републиканците Доналд Тръмп. В него Тръмп е заявил, че ще сложи край на войната. Най-малко 3 души са загинали след руска въздушна атака срещу жилищна сграда в Николаев. Това съобщи Държавната служба за извънредни ситуации на Украина. Според местни медии, една от жертвите на нападението е 10-годишно момче. Те допълват, че 15 души са получили наранявания, като 8 от тях са хоспитализирани. При нападението са били повредени 8 жилищни сгради и детска градина. Междувременно руски безпилотни самолети поразиха обекти от енергийната инфраструктура в 2 региона в северната част на страната. Един от дроновете Шахет е засегнал енергийно съоръжение в Сумска област, а друг в Черниговска област. На местата на ударите са изпратени ремонтни екипи. Няма информация за жертви и ранени. На свой ред, украинската противовъздушна отбрана съобщи, че е свалила 13 от 17-те изстреляни от Русия безпилотни летателни апарати. По-рано Доналд Тръмп заяви, че е имал много добър разговор с Володимир Зеленски и обеща да сложи край на войната. От своя страна Зеленски сподели в платформата X, че в разговора им е поздравил Тръмп за спечелването на президентската номинация. Той допълни, че е осъдил покушението срещу него и се е съгласил да си уговорят лична среща, на която да обсъдят следващите стъпки. Украина винаги ще бъде благодарна на Съединените щати за помощта, която ни оказаха за укрепване на способността ни да се противопоставяме на руския терор. Руските атаки срещу нашите градове и села продължават всеки ден. Договорихме се с президента Тръмп да обсъдим на лична среща какви стъпки могат да направят емира справедлив и наистина траен. Същевременно Украина направи масирана атака с дронове в Ростовска област. Местните власти твърдят, че са били свалени 26 летателни апарата. Кадри от мястото на събитието показват пожар в близост до военното летище в Милерово. Съобщава се, че експлозии са били чути не само в близост до летището, но и до петролна база. Американският президент Джо Байден призова за партийно единство и заяви, че следващата седмица ще се върне в предизборната надпревара. Изявлението на Байден, който се е самоизолирал заради симптоми на COVID-19, идва в момент, в който много хора в щатите се чудят дали 81-годишния държавен глава няма да се оттегли от надпреварата за Белия дом. Високопоставени демократи настояват президентът на Съединените щати Джо Байден да преосмисли кандидатурата си за изборите. Според информацията, 44-тият президент Барак Обама е казал на колегите си, че Байден трябва да обмисли жизнеспособността на кампанията си. От своя страна, бившата председателка на Камарата на представителите Нанси Пелоси е казала на Байден, че партията може да загуби възможността да поеме контрола над Камарата, ако той не се оттегли от надпреварата.
Притесненията относно възрастта на Байден винаги са съществували, но миналия месец излязоха на преден план след катастрофалното му представяне в телевизионния президентски дебат. Байден призна, че е бил бавен и е говорил по-различно от обичайното, но обвини за това умората, породена от натоварената му програма. Някои демократи се надяват, че самият Байден, който в момента страда от COVID-19, ще погледне по нов начин на траекторията на надпреварата през следващите дни. Политикът неведнъж е настоявал, че няма да се откаже. Байден е и категоричен, че той е кандидатът, който е побеждавал Тръмп преди и ще го направи отново. Чувствам се добре. Чувствам се толкова добре, колкото никога досега. Вижте, едно от нещата е, че повечето общности наистина започват да се фокусират върху изборите едва през септември. И така всички разговори за това кой, къде и как води са един вид клюки. Всичко досега между мен и Тръмп е било на практика равностойно. Ако демократите сериозно подготвят стъпката за замяна на Байден и преместване на вице-президента Камала Харис начело на листата, вътрешни хора казват, че този уикенд ще бъде от решаващо значение за промяна на мнението на президента. Друг потенциален фаворит за номинацията на демократите е 56-годишния губернатор на Калифорния Гавин Нюсъм. Държавният секретар на Съединените американски щати Антони Блинкен заяви, че дългоочакваното прекратяване на огъня между Израел и Хамас е на една ръка разстояние. Вашингтон работи с Катар и Египет, за да се опитат да договорят прекратяването на огъня и да освободят заложниците. Тяхна цел е и да доставят повече хуманитарна помощ в анклава, опустошен от израелските въздушни удари. Междувременно Министерството на здравеопазването на Газа съобщи, че израелските военни са убили 37 души и са ранили 54 други през последните 24 часа в територията. Според тях повечето цели са били семейни къщи. От своя страна израелските военни заявиха, че войските им продължават оперативната дейност, основана на разузнаване в Рафа. Илин Дене, поверието гласи, че на този ден морето взима най-много жертви. Българската православна църква почита паметта на свети пророк Илия. Според народните представи, свети Илия е господар на летните небесни стихии и градушката. От този ден морето се обръща. Започват да духат есенните ветрове, излизат вълнения. Спасители препоръчват да не се влиза в морето на днешния ден. Имен ден празнуват Илия, Илиана, Илиян и техни производни. Честито на имениците! Българка спечели правото да се състезава за Световната купа по плуване в открити води. Този спорт в България е слабо разпространен, но въпреки това 15-годишната Любомира успява да постигне световни успехи. За плуването като начин на живот разказват Стефан Борисов и операторът Мартин Младенов. Хората ни приемаха малко като вие къде тренирате, ама не възика защо сме дошли, нали, като нямаме дори условия за да тренираме. Ние без да знаеме е било квалификация за световната купа, която е декември месец. Беше толкова силно течението, че ти плуваш на едно място няколко минути, което те плаши много и там доста се отказаха. Там имаше представители на 29 държави, имаше имена в плуването. Намираме Любомира на тренировка на басейн Спартак. Тя е на 15, а вече е сред първите в плуването в открити води. Печели право да се яви на Световната купа в Дубай след маратон на остров Крит. Аз плувах 2 км като дистанция, завърших първо в моята възраст. Самото трасе беше много трудно, а моята възраст е 10-19, която принципно е на тази възраст, принципно плува 700 метра, а не 2 км. Любомира си изненада е разбрала за различните правила на международните състезания. Като отидох там и самата организация, която видях, доста насериозно беше. Примерно нямаш право да пиеш бустери, нямаш право да не плуваш с буи, нямаш право да плуваш с твоя шапка, нямаш право да не заобиколиш правилно шамандурите. Има чип, който ти засича трасето и ако малко свиеш на някъде, те изваждаш от водата. За проблемите в този вид плуване в България признава и нейната майка, която също е участвала в маратона на остров Крит. Подготовката е много сложна. Трябва да бъде в басейна предимно, защото на морето много трудно може да се осъществи. Трябва да излеземе извън охраняемата зона и вече започват трудности с джетове, правят ни проблеми самите спасители. Въпреки трудностите, българските пловци намират място на почетната стълбичка. Από την Πολωνία, λοιπόν, και από την Βουλγαρία, τα δύο κορίσιμα, η Βικτория Βασιλένκο και η Любομίρα.
България се гледа несериозно на хората, които се занимават с плуване, въпреки че България има много силни пловци в тази насок. Наред с тренировките, за Любомира не остават на заден план и мечтите. Се реализира повече плуването в България и да се направи някога маратон Ocean Man в България или подобие на това. Да има такава организация и такъв контрол над всичко. За Евронюс България, Стефан Борисов. Така се разделяме. Желая ви спокойна вечер.